И здравейте на всички! Вие сте на моя канал Зори хаштаг 12. И днеска ще проверяваме на една моя ученичка Ева тетрадката й. Тя просто не се справя много добре и зато й помолих специално да си даде тетрадката. Там има по български, математика и човекът и природата. И тук има такава тетрадка. Етикетът ти е добре. Сега ще видим как се е справил. Тук изобразително изкуство. Тук е правил някакви такива хартийки. Някаква плат. И тук пише изобразително изкуство. Може да се каже, че се е справила добре, но такова нещо не трябваше да го правим на изобразително изкуство, а трябваше да го правим от технологии. Тук ще го зачеркнем. Ще напишем. Ту е за по-съкратено. Но добре е направил с тази идея да направи такива хартийки цветни. И тук отдолу могат да се сложат. Да стане като ропичка такава лилава. Но затова ние ще поставим оценка. И че първо да разгледаме всичко. Тук датата добре. Домашно, работа в клас, математика, добре. 10 плюс 10, 25. Не е 25, а е 20. Така. 100 плюс 53, 153. Това е вярно. 46 плюс 55, 91. Не е вярно. Да черкваме го, защото тя е смятала първо десетиците. Смятат се първо единиците. 6 плюс 5 е 11. Затова, че се получава 11, тук пишем 1 на ум. И така става тук 5. Става 5 плюс 5. Става 10. Тук пишем 10. И става 101. Така, тук е с хикс. Хикс по 3 е равна 123. Хикс е равна 123 делено на 3. Хикс е равна 41. Добре, това е вярно, но тя забрави тук отстрани да направи стълбица. И изчислителното поле. Тук ще й направя така и ще направя изчислително поле, защото тя сама да си го напише, ще й върна тетрадката и тя сама ще си го напише. Така. Български език. Сложни думи. Добре, заглавието го е написала. Тук няма заглавие, защото тук са смесени задачи. Така. Велик ден е равна велик плюс ден. Това е вярно. Черно-бяло. Черно-бяло. Тук трябва да има тиренце. Черно плюс бяло. Това е вярно. Черно море. Черно плюс плаж. Не. Как може да напише плаж? Нали там е написано море? Тъй, че отдолу ще и напишем море. Така, само 3 думи. Добре. Човекът и обществото. Така.
Не човекът и обществото, а човекът и природата. Така. Водата започва да кипи на 100 градуса по Целсий. Не на, а при. Сега нямаме български, ама все пак пари. При ето. Тук ледът започва да се топи при 15 градуса по Целзий. Добре или не? Добре. Тук пише 15 градуса. Ледът започва да се топи при 0 градуса по Целзий. Така. Добре. Така. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Много грешки има. Тук ще се подпиша. Ето такъв ми е подписа.